3 въпроса, които трябва да си зададеш, ако се страхуваш за бъдещето си в света на AI. Ако някой ти каже, че уменията ти са на нивото на инструментите, които използваш в момента, би ли го приел като комплимент? Можеш ли уверено да използваш AI в своята сфера или изпитваш стрес, когато трябва да покажеш на някого как работиш? Знаеш ли как реално да използваш AI още сега или просто обичаш визията за това как ще ти улесни живота след няколко години? Точно така. Пасивен наблюдател ли си на технологичната промяна, която въвеждат AI инструментите, или реален потребител, който умее да ги използва? Ако си мислиш някак ще бъде, това е знак, че е време да се погрижиш за бъдещето си и да станеш експерт по AI. Сега е най-добрият момент да започнеш. Можеш да овладееш най-важните инструменти за по-малко от 15 минути на ден. Нужно е само да спреш да скролваш, да попълниш теста и да се включиш в 28-дневно предизвикателство, за да опознаваш всеки ден нов инструмент. Кликни и започни да говориш езика на бъдещето още днес.